Реализацията на един дом или бизнес обект е продължителен процес, изискващ експертно внимание. Затова, още в началото на всеки проект изготвяме обективен бюджет, съобразен с актуалните цени на пазара. Правим предварителна количествена и стойностна сметка на материалите, услугите и продуктите. Именно този бюджет е нашата основа за избор на най-подходящите решения. Паралелно с финансовата рамка обсъждаме с вас естетическата и функционална страна. Анализираме основните интериорни стилове и планираме функционалност, която е прецизно съобразена с вашите нужди и начина ви на живот. След това разработваме триизмерен проект на вашите помещения, като се стремим с висока прецизност да пресъздадем реалната геометрия, рисунъка на повърхнините и естествената светлина. Това е трудоемък и скъп процес, но е единственият начин за планиране на висококачествен интериор. Така проследяваме взаимодействието между всяка форма и цветен оттенък, сглобявайки всички елементи от пъзела. Вие виждате крайния резултат и заедно правим необходимите корекции, за да създадем проект, който напълно съответства на вашите изисквания. Това е солидната основа за следващите етапи, след които разработваме безкомпромисна документация за изпълнение. Изпълнителите на обекта винаги проявяват интерес към визуализациите, за да схванат общата картина. Но след като си допият кафето, те се хващат здраво за работната документация. Защото в нея указанията са ясни, а данните безпогрешни. Във всеки проект влагаме индивидуално внимание от самото начало до финалния детайл, осигурявайки всичко необходимо за успешната му реализация. Ако имате въпроси, свържете се с нас. Ще обсъдим идеите ви и ще изградим ясен план за вашата инвестиция.